Да, хора, това съм аз. Ако ме чуете гласа от моят клип, имаме един проблем. О, фък, мери кил, бате. Тома нашиба в газа. Опа, извинете. Yes! Да, хора, ще правим поредичка на Skywars. Да има малко разнообразие в моя канал. И неговия, разбира се. Да, той е... и хора, ако извиняйте, че те прекъсвам, но ако искате, може да посетите стария му канал, който е вече, мисля, че да Педро, но ако не съм толкова сигурен, ще напишете сам Славчев и ще видите или този, или някои други клипове. Да, и напишете сам Славчев и ще намерите клипове от компютър. Също ще качва и на телефон. Да. Сами ще си взема някои неща от честа ти. Да, айде да... Добре, и вече не лак в Фрапса толкова много. Така че хора, хайпнати сме да снимаме на Фрапс. Значи това е по-мощно, бате. Тъй, че взимам това, мерси. Аз имам пауър единишка. Кода, че го дам мието на. Добре, хора, имаме като цяло това, този Skywars е на 1.5.2 и е с смисъл е опнат такива бронички. И на мен ми харесва, като цяло сървърът ми харесва. Не е лош, ние по цяло в този сървър ще играем с Skywars. Сериозно ли, бе? Да, хора, виждате колко е напрегнато. Това е стрелба с лък. И аз бягам. Да, колко е напрегнато. Това е стрелба с лък. И аз избягах. Брат, той ще ма напрегна. Чист гъс. Не ни питайте откъде ще говорим. Вие може да видите, в смисъл, че се говорим по скайп. Сега ще по-обикалям. Надявам се играта да е дълга, в смисъл, че да не умирам толкова бързо. О, фак, умрях! И позираме, хора. Чао. И здравейте, хора, връщаме се. Това не знам дали е нов, защото аз не съм играл чак толкова в този сервер, но важното е, не знам, да спечеля. Никаква идея. Добре. О, Protection тройка. Yes, Protection тройка. Супер. Имаме си Power тройчица. Това е хубава идея. Така, хора, нямам никаква перла. Не мога да целя никой. Това е гадно. Аз имам Power тройка. Сега виждам ли там?
Ес, убих един. Така хора, първия ни кил в този клип. Колко игри ще играем да знам? Какво? Да, убих един. Точно не видях, защото аз главната ми идея беше да го убия. До мене. Аз съм на неговия остров. Има някакъв атак на центъра. Бата пака, човек, има някакъв на центъра. Дали ако не тръгна, мога да килна още някой със лък или не? Мале, стреснах се, пък аз съм бил на shift. Да, това си ти. Абе, брат, какво да направи, човек? Да, сега изиграваме смешна сцена. Да няма се някой да има ха-ха, се напика в гащите. Уоу! Тук сега ще си инчантна една кашчичка на 5 левел, бате. Колко да ми стигне. Добре, бе, това е да не може да... Това е да си нот на Майнкрафт и половин час още да не се направи меч. Добре, говоря, че аз съм нуб. Да. И сега енчатваме. Тънта. Добре, на 7 левел. Ами това пак едно. Ами пак е нещо. Да му станат малко левелчета. За някакво друго нещо да енчантнем. Да. О, не. Тук няма да се слизам. Какво да ти дам? Колби. Пас ги скъбих. Намери на неговия остров. Може да има. Брат, аз правя на 30 левел от това да поне да не стигне човек. Няма ли? Той е бедняк човек. Той като гледам как слагаше бронята беше някакъв с Iron броня. Сигурно на труда държах да го убия с лъкът. Що е? Не, нямам. Макар че не го направиха точно. Дали ще стигне? Не. Трябва да направим меч да пробваме. О! Значи не е така. Точен. Не! Умря. Да. Някакво да инчантвам, очем го трепа това, брат. Бля.
Човек, то кафе, бе. Много ли е опнат? О, то е хак, човек! Би има с гръб, ако това не е хак, човек. Хора, паузирам. Чао. И здравейте, хора. Върнах се и мисля това да е за краят на този клип на Skywars епизод 1 от мен, защото не стана малко тъпичко и сега ще поиграем на нещо друго. Да, хора, и това е краят на този първи епизод на нашия двоен Skywars, може да го наречете. И да, бяхме тим. Ще има и епизоди, където аз играя сам и той играе сам, но това са подробности. Надявам се, ако ви е харесал, ако ви е харесал, дайте един палец нагоре, коментирайте и лайквайте. И се абонирайте, може да намерите неговия клип в неговия си канал. Пишете сам Славчев и то там ще ви излезе, когато е качен. И това е. Чао!